Така, значи колежката Мария пита въпроса за... Швейцарски франк. Швейцарския франк. Значи трябва някакси да се разгледа. Франка не може да се разгледа като абстракция в рамките на швейцарската икономика. Това, което ставаше с Швейцария, е съвсем просто. Швейцарците държаха солидна затегната монетарна политика и държаха швейцарския франк силен през цялото време. Долар, евро, йена и всички останали валути започнаха да падат много сериозно спрямо франка. И франка се засили изключително много спрямо тях. И в един момент, понеже франка и Швейцария е икономически вързана най-много с Европа, т.е. Европа е най-големия вносител, най-големия експортен пазар за Швейцария и Европа, огромният срив неотдавна в еврото означава, че всичките швейцарски стоки изведнъж стават много по-скъпи за Европа и швейцарският експорт стана неконкурентен. За кои експорти говорим? Часовникарска индустрия. Швейцарците произвеждат десетки, почти 100 елитни скъпи марки швейцарски часовници. Те просто поскъпват с 30, 40, 50% съответния процент на девалвация на еврото спрямо франка и стават неконкурентно способни. Швейцарците имат добра химическа индустрия, съответно техните химически. Швейцарците имат особено добра фармацевтична индустрия. Швейцарските лекарства съответно стават много по-скъпи и неконкурентно способни. Тоест, швейцарската икономика е силно зависима от експорта към Европа и сриването на франка, т.е. на еврото и качването на франка. Всъщност франка се стои на същото ниво и цената на златото, измерена във франка, не се качваше много, качваше се, но не много. И това принуди швейцарската централна банка и политици да вземат решение на изкуствено сриване на швейцарския франк, за да могат да направят швейцарската експортна индустрия отново конкурентна. И това ги принуди те, както бяха еврото и франка високи, при сриване на еврото, франка е висок, те изкуствено да сринат франка и обратно да го върнат към стария паритет на еврото, не означава просто към стария валутен курс, и вързването означаваше сериозно отслабване на самия франк. При тези обстоятелства вече вързвайки, значи не еврото е вързано за франк, а франка е вързан за еврото, означава, че еврото като си пада и съответно франка си пада, а това означава за повечето инвеститори, за съжаление, че вече и швейцарският франк не е добра инвестиционна дългосрочна алтернатива. Франка е добра краткосрочна спекулативна алтернатива, защото можем да очакваме, че сриването на франка ще доведе до висока, нетърпима, политически нетърпима инфлация в Швейцария и ще принуди швейцарската централна банка отново да си вдигне франка спрямо еврото, за да потуши вътре инфлацията. Но дали това ще стане след седмица, или ще стане след месец, или след година, или след две, няма как да се прогнозира и изключително трудно да се спекулира и една такава спекулация би могла да се окаже печеливша, но би могла и да не реализира никаква печалба. И това е кратката история от недалечното минало на швейцарския франк и на швейцарската икономика. Тоест, те решиха да направят това, което правеше и все още продължава да прави Япония. Да държи изкуствено йената ниска, за да държи конкурентно способна експорта. Тоест, Никоните, Каноните и Сейковците да са сравнително и Тойотите и Хондите да са сравнително по-ефтини. Той, което съответно прави и Китай, да държат тяхната валута изкуствено ниско. Сега може да се окаже, че особено добра спекула е китайската валута, само че тя някакси не се търгува свободно. Вие в момента не търгувате с китайска валута.
Така че, нали? Имате ли? Добре, значи може да се окаже много добра спекулативна алтернатива, тъй като не е ясно по същия начин дали китайците ще натискат още година, две, три или в крайна сметка ще развържат техния юан, който ще се качи спрямо долара и спрямо еврото. Всъщност, и което те правят, и това се описва много детайлно от Джим Рикърдс, и китайците през всяко време държат юана подценен или спрямо долара, или спрямо еврото. Тъй, защото ако е спрямо долара, да имат експорт към щатите, ако е спрямо еврото, да имат експорт към Европа. И в един момент, сега, възможно е кризата като затегне по-здраво в Китай, тъй като в момента се вижда, че китайската икономика сериозно забавя, жилищния пазар и строителството сериозно забавя. Може да решат да направят поредната огромна кредитна експанзия, държавата да вземе огромни, говорим за трилиони юани, т.е. за стотици милиарди заеми, да напомпат тяхната икономика с нов кредит и с нова валута и това да доведе до поредното отслабване на юана спрямо останалите валути и спрямо златото. Така че, за съжаление, всички тези валути си остават в категорията спекулативни. С надеждата, че правителството ще се откаже от политиката на бюджетни дефицити, които да финансира с кредит, или политиката на инфлация и девалвация, и това си е чиста спекула. Тоест, може би ще стане, но кога ще стане, как ще стане, кои са политическите сили, които ще станат, няма как да се разбере. За Швейцария, ясно ли? За франка, понеже изкуствено го държат занижен към еврото. Занижен вързан, точно така. Ако не го държат франка изкуствено занижен и той продължава да се вдига, как всичките евространи, които дължат на швейцарската банка пари, ще ги върнат в евро, като трябва да няма да могат. Точно. Няма да могат, ще затъват. Означава, че ще трябва да дозатягат още по-жестоко коланите и да си свиват още повече потреблението, за да си връщат дълговете в швейцарски франкове. Тоест, какво означава сега, че когато франка отслабва, всички тези, които са инвестирали в франкове и всички, които имат взимания в франкове, изведнъж се оказват излъгани и ограбени. Тоест, има много американци, които казват, най-добре в швейцарски облигации, които ти се изплащат швейцарския франк абсолютно стабилен. Сега, те имат да взимат, примерно, взели са 5 годишна облигация, сега какво става? Франка им се срина с 20%, те имат 20% загуба. Те биват ограбени и излъгани. И това става, за да може швейцарската банка все пак да си получава някакви пари, които за да си получат. Значи швейцарските банки да продължават да си връщат парите и в същото време швейцарския експорт да продължава да експортира успешно. Тоест всички те, които имат вземания в франкове, включително и швейцарския народ, който има заплата, която се измерва. Прямо един швейцарски професор, той е на фиксирана 3-годишна заплата. Швейцарският пенсионер е на фиксирана швейцарска пенсия. Когато те си получават заплатата или пенсията, те биват ограбени или излъгани със съответния процент на девалвация. Тоест всички те плащат за стимулирането на експорта и за облегчаването на тези, които дължат пари под формата на кредит. Други въпроси? Ако всички хора започнат да купуват злато, накрая може ли да стане така, че рефинерите да имат недостиг на злато? Не, няма да има такъв проблем, да го обясним. Защо? Значи ще има недостиг на ново злато, което идва от рафинериите, но няма да има недостиг на злато, на инвестиционно злато, защото в момента, в който започне рафинериите да не насмогват, цената на златото много бързо ще излети. 2000, 3000, 4000 долара. И този, който е купил на 500 или на 1000, като види цена 5000, ще си го продаде. Що ще се продаде златото за 5000?
може да рече да го обърне в БМВ. Може да рече да го обърне в жилище. То трябва да се случи това нещо. Защото това нещо рано или късно ще се случи. Тоест, това, което може да стане в момента, в който златото от рафинерията достигне 2000, 3000, 4000, 5000 евро и следващото ме казва, аз мога да продам 7 монети и да си купя голямо хубаво жилище. Тоест, ще се появи на тези, които са инвестирали преди година, 2, 3, 5 или 10 години по-евтино, ще се появи достатъчно стимул да продадат това злато и да го обърнат в реални активи. Да си купи жилище, да си купи нова камера, да си купи нов мобилен телефон, нови обувки, нова чантичка, Гучи и така нататък. То би трябвало и не само заради това. Значи, ако златото тръгне толкова нагоре да отива, то нещо ще се случи и с валутите. Всъщност тези пари, които той има във валути, всъщност в този момент, когато златото отива нагоре, те ще станат по-малко във валути. Той ще му трябва просто пари, за да си продължи нормалното съществуване. Дори не е казано, че трябва да си купува и да... Това има друг момент. Тоест, оказва се, че това означава излитане на златото, означава жестока обезценка на валутите и жестоката обезценка на валутите ще започне да води до дефицит на съответната валута. Тоест, златото става вече свръхнадценено, след като излетяло, валутата става обезценена и тогава вече се появяват обратните ефекти. Тоест, това, което се опитваме да обясним е, че не може цената на златото да излита до безкрай или да се срива до безкрай, тъй като ако пада много, хора с пари ще го купуват и ще поддържат цената. Ако почне да излита много, хора с злато ще го продават, за да я свалят и ще имаме естествен баланс на естественото равновесие. Тоест, златото си има някаква дългосрочна равновесна цена, някакъв еквилибриум, от който много време не може да се отклоняваш, тъй като ако е ефтино, голямо купуване ще го изтегли, ако е свръхскъпо, голямо продаване на тези, които вече са го купили. Значи, основно важно, много важно да се разбира, че винаги имаме определено количество злато. Няма много повече или много по-малко, което във всеки момент някой го държи. Ако цената падне, появяват се нови купувачи, с което я вдигат. Ако цената се качи прекалено много, тези хора, които притежават, някои от тях ще кажат, аз продавам на 3000, аз продавам на 4, тъй като няма смисъл цената, т.е. златото да се държи и да се инвестира вечно. Целта не е да се инвестира вечно, целта е, докато валутите се обезценяват, ти да си запазиш стойността. След като валутите се стабилизират и започнат да дават реална лихва и реален доход, т.е. лихвата надхвърля инфлацията, тогава вече няма сериозен смисъл да си държиш парите в злато. Тогава има смисъл да ги държиш 10-20 малък процент в злато и основният процент да са в други доходоносни активи, било то акции или било то облигации. Тоест, този дефицит на златото ще доведе до естествено качване и равновесие на пазара. Други въпроси? Аз искам да попитам, аз казвам дълверджия по дух и ми е така... Няма нищо лошо. Сметнем, че сега кризата е в равновесие някакво, макар и в криза. Не е в равновесие. Да, няма някакъв катаклизъм. И предположим, че... Колеги, чакайте да слушаме, да. В момент Хикс в бъдещето има някакъв катаклизъм, независимо от това колко е голям, нали? В смисъл, сериозна промяна на нещата. И как мога да го разберем това преди да се случи? Това е проблема. Няма как да се разбере непосредствено преди да се случи, за да можеш да купиш спекулативно преди да се случи и след като се случи да продадеш на огромната печалба. Това ли е идеята? Значи, как да се ориентираме глобално? Нали? Отговор е, няма как да се ориентираме по простата причина, че повечето от нещата стават на политическа основа. Няма как да знаем кога точно на немците ще им писне да субсидират гърците и ще ги отрежат. Може да ги държат още 3 месеца, още 6 месеца, още 9 месеца, а може и да ги отрежат още другата седмица. Тоест, може да дойде нова партия, да не е изгодна и немците да ги отрежат. Проблемът е, че в момента икономиките се движат от политика, от политически съображения
И съответно при тези обстоятелства кога и как ще реагират политиците не е ясно. Това го видяхме преди няколко седмици с френските избори. Всичко Франция беше едно, нови избори, нов президент, нови политика и изведнъж цялата политика на Франция се измества, т.е. трансформира и това ние няма как да предвидим, освен ако не сме страшно добре информирани политически, т.е. трябва да сме топ политици. И проблемът е, че политиците са не особено добре предсказуеми, особено в кризисни ситуации. Знаем, че те ще се опитат да спасат банките, ще се опитат това, но не е ясно до кога и как и с какво търпение разполагат, не е ясно с какви ресурси разполагат и не е ясно до какви крути мерки те ще вземат, за да задържат ситуация такава каквато е и за да не дойде поредният срив на кризата. Няма как да се предвиди кога, как точно ще стане. Знаем, че Гърция отива на банкрути, знаем, че ще стане в крайна сметка, но не е ясно след седмица, месец или година. Ясно е, че е скоро. Знаем, че Испания ще устиска малко по-дълго, но в крайна сметка също ще има огромните катаклизми. Но как ще да предвидиш, че катаклизма ще стане след 3, 6 или 9 месеца, не е възможно. Който предвижда катаклизъм до определени седмици или месеци, обикновено, нали, не прогнозите. Значи можем да имаме разумни очаквания. Да. Аз за нещо такова говоря. Така, примерно от вестника да пише. Немците решиха да рефинансират Гърция. Да. Това трябва за нас да означава нещо. Въпросът е, че в момента, в който ти го прочетеш, те вече да не са свършили работата. Отдавна е минало, отдавна всички финансови пазари са го инкорпорирали. Те са го, още цените го отразяват далеч преди да го пише във вестника, далеч преди то да е станало. Още когато започне дискусията за това какво ще става, преди да е взето решението, вече пазарите се адаптират и съответно цените, било то на жилища, на държавен дълг, на лихви или на злато, съответно реагира. И няма как това нещо да се предвиди. Няма как да предвидиш за какво ще започнат да говорят и да дискутират политиците и какви решения и как ще вземат. Нали? И няма как, примерно, това беше темата от преди, няма как, ако се крепят на малко китайска помощ, да видим в кой момент Китай ще каже стига, няма да купуваме повече еврооблигации, имаме достатъчно или за британците, или за американците по същия начин. Тоест имаме твърде много огромни политически фактори, които е ясно, че ще станат. Ясно е, че китайците няма вечно да финансират Америка, или няма вечно да финансират Европа, или няма да продължават да спасяват Европа винаги, зато и за да могат гърците да се пенсионират рано на щедри. Та няма как да се. Но кога и как е много трудно да се прогнозира. Политически е въпроса. Сега имаме смяна, нали, имаме огромна смяна на гарда в Китай. Китай ще има нови избори и т.н. сменят се цялата политическа, нали, върхушката ще се сменят по управляващи и т.н. Какво ще реши на есен новите партийци в Китай, младото поколение изобщо не е ясно. Може и да запазят старата политика, но може и да предприемат нови радикални реформи или да сменят икономическата, валутната или политическата си насоки. И при тези обстоятелства остава абсолютно непригнозима